Здраво. За далечните моми, що ги кажете? Що ти кажем? Пият и такси факет, одат по башки. Само момите. Кога са излезли с кафечето, що правят? Не ги знам, пият рекия. Виждате за случайно у пазара, кога ти вземали кутията. Абе, уйдех да си купам баничка. И викам на поголевката, дека кутията? Абе, вика, дойде, вика, тая от Габровци, вика, заминава тука, вика, дека, викал, тая бабата тука солшо продава и тикви и чорапи. Ки я вземе кутията. Викал, как ки я вземете? Бе, она ги върна направя. Що ки плати? А ти не й даваш пари, а? Не. И? Чушки ка продавах, давах и по 10 динара, 20 динара. А они по 50 сакат. Они сакат 50 динара. Викам на тай, шо бе? И аз тука водна заемница плакам, 70 и петилярки. Шо вода ние трошаме дома, бе? Бахче ли имам? И аз плакам го. И? Не давам тука пари. И он вземал кутия, върнал се и тиква вземал една, две. И ти кога се върна? Кога се върна, нема ги две тикви, големи толкова. Он селги. Одам аз. Викам, гледай на бърчетката тук чорапите, гледай ги тия тикви. И аз кивам вон заем, него те пак викам с тиквата, ако заварам там те. После пак, мак, с тиквата. Не, бе, с тиквата. С тиквата мак по него. Остави тиквата, викам, взема тиквата и друг път така напри. А до толкова ли те изнервира? Аха, пак. И какао манах тиквата, остави я, викам, зар ке те отя по поглава ке те ударам. Те па, бе, викам, аз ще пияни и аз ке теб. Що кажете за гледачите от странство? Що ќе кажем? Абе, нека гол поздрав не сакам аз. Приимам, ама гол не. Нещо трябва да пратят. Некоя чоколадце, некоя евричка, тия са богати държави. Нашата Македония... А за гледачите от Македония? Не! Голи се, шо? Гледачите нека гледат така. Не, поздрав, а? Некем